много добро представяне. Ти си първи пред автомобилите с един двигателен мост. Кажи ни как мина деня за теб? Ами, когато всичко завършва добре, значи е много добре. Но реално имах проблеми с избора на гуми. Нещо нетипично по принцип за мен. Първия манш тръгнах с интермедии и съответно не беше правилният избор. Втория манш сложих правилните гуми, но ги подгрях повече отколкото трябва и де-факто ги прегрях много рано. Още след първия обратен завой вече гумите бяха прегрели. Съответно, поради тази причина трябваше да спирам доста рано. И вече за третия манш не съм ги прегрял и нещата си дойдоха на място. Иначе зимната пауза как мина при вас? Зимната пауза мина в подготовка на автомобила. До преди една седмица колата беше буквално на голо купе. Наложи се доста неща да останат по-старо, защото не станаха готови. Но въпреки това е с около 40 кг по-лека и съответно и по-бърза. Следващото задание? Следващото задание е много е. Чужбина? Тая година? Чужбина със сигурност сме запланували, но все още не сме направили точно календар къде ще отидем. Вероятно в Румъния, евентуално може би в Чехия, където ходихме миналата година на Щернберг. И не мога да кажа още. Ясно. Добре, благодаря ти. Успех.